Здравейте всички, аз съм Любо, а това е Рацио подкаст. Този път даже записваме и видео, т.е. е водкаст или нещо от този порядък, нямам идея. Днескашната ни серия е Vox Nihili и съответно заедно с Стоян сме подбрали една такава интересна тема заедно с Матю Стоянов. На много нишови места той е още известен и като жлъч. Заедно с него ще се опитаме да продължим разговора, който пък започнахме преди известно време с Илия Григовор, да си говорим съответно за рап, политика и серия различни странни неща. В интерес на истината, допреди малко с него си говорихме точно за мрежата и съответно компютърните клубове от началото на 21 век, както и серия други абстрактни такива артефакти от последните 20 нещо години. Оказва се, че между другото той е бил в абсолютно същия крауд, който и аз съм бил, но най-вероятно по-скоро там покай залеза на ARC-то, докато аз съм бил някъде в златния век на ARC-то, така да го кажем. Но затова най-вероятно след мъничко. Стоян, искаш ли да започнем първо с за какво точно ще си говорим днеска вече с малко повече детайли? Разбира се, значи, може би точно не съм решил и не сме решили как да кръстим този епизод действително. На мен ми се иска да е рап и жлъч. Или злъч, ще се опитам да провокирам. Или глъч. Или глъч, чудесно. Може да е рап и глъч, може би най-добрия вариант. Идеята ми е наистина да поговорим още веднъж за това, що за музика е рапа, всъщност как работи с думите, какво остава от думите след като мине през тях рапа. Жлъч специално умее да разфасова и да, както казва Дерида, да деконструира думите дори там. В един момент остава само една фраза, после трябва да се прочетеш на един урок, за да си го научиш. Така че за мен е много любопитно наистина как той работи с думите и как рапа има силата да така свързва помежду си музиката, ритъма и думите в едно цяло, не буквално неделимо понякога, но това е по-скоро естетическата част. Искаме се в един момент да успеем да минем към по-политическата сила в рапа и това, което рап може да направи отвъд рапа. Може ли да надскочи себе си и да постигне някакъв ефект? Има ли такава претенция днес рапа? Защото то рапа е нещо много, както си говорихме миналия път за рапа, това не е едно нещо, за да кажем, нали, рапа, ето това е, сочим го и край. Но все пак във всичките му разновидности, така че така ми се струва около тези неща да поговорим. Добре, ми от което, виж, той човека сега стои тук и чака, нали? Добре, да, кажете нещо, нали? Абсолютно, трябва да, един да влезем с някаква тема. Имам чакай, въпрос. Стой, кога искам да кажа. Окей. Здрасти. Ми здравей, да. Много ми е драмо. Всички тия теми много ми харесват. Дано не се повтаря много с Илия, защото не съм изслушал неговата контрибуция. Ние към момента все още даже не сме го пуснали, така че това е нормално. И между другото, Стояне, усещаш ли как при положение, че последните, може би, 9 месеца записваме само от вкъщи и в момента, в който сме наживо с някакви хора и започваме сме една идея awkward. Да, аз не мога. Отучил съм така. Общувам в реално време. Как може такова нещо? Много мога да се отнеса, защото наскоро имахме първите си участия от 7 месеца насам. И това да видиш живи, дишащи хора, които реагират на музика, както ти ги гледал преди толкова много време, наистина. И такова почти е изнервящо, защото се чувствам по този начин. Естествено, че е изнервящо. Къде ми е копчето, тук си изключа камерата, виж? Да. Няма го копчето за камерата. Да. Нека да задам аз първи въпрос, защото знам, че Жлъч много пъти е казвал, че всъщност той е един ядосен добър човек. Автор известен като Жлъч. Да. Обаче, нали, след това стана звяр в един от своите албуми и ми се иска да му питам няколко въпроса. Всъщност, не знам дали, ако ги задам наведнъж, няма да станат много, но всъщност, каква е твоята, айде, нали, на ти, аз какво почнах и аз да говоря, това е живото предаване, каква е твоята представа за добрия човек? Как различаваш добър от лош човек и съответно после ще питам какво го е досва този добър човек? Аз имам архетип в моя живот. Добри хора са моите родители. Тях съм научил какво е. Със сигурност. Както други хора съм научил какво е да си лош човек. Нали? Това също трябва да го знаеш. Да не забиваме в там, принца на Макиавели, където реално добрите да изучават лошите е едно от най-важното нещо, което добрите трябва да правят. И нещо, което аз се мъча да правя от така известно време. Всъщност, албума Звяра е доста посветен
посветена на тая, на тая мисъл и в тая посока отиват нещата. Та за мен добрият човек е човек, който въпреки така, изкушенията да напредне на чужд гръб и да и да прескочи чуждите емоции, чуждите или общо приетите норми, просто се движи, движи според своите принципи и според това, което той вярва, че е правилно. Винаги естествено, нали, след и на плоскостта на златната, така, златната морална аксиома, че просто не правиш на другите това, което не искаш те да ти правят на тебе. Но основно, примерно, ти подхождаш към това като все едно си една невронна мрежа. Тоест, ти се натренираш спрямо примери. Мисля, така си го представяш. Не е толкова през абстрактни дефиниции на какво е добро, лошо и така нататък, а повече през, нали, някакви role models. Аз много мразя безпримерното говорене. Това е нещо, което ме отказа от моя път в академиката, ако изобщо съм имал такъв дори за секунда. Твърде много теория и твърде много засукване без примери всъщност произвежда накрая едни хора, които не знаят особено много за живота. Те не могат да изкарат на практика своите способности и в крайна сметка поражда един глад за теоретици, един глад за хора, които се занимават с теория адекватно. А какво? А смяташ ли, че добрият човек, ако се опитам да перифразирам, е този, който се опитва да живее според общите правила? Опитва се да успее, без да ги корумпира, без да ги заобикаля, без да купува. Това ли е добрият човек, който се опитва да остане обикновен и да спазва правилата, гоняйки някакъв успех в живота си? Зависи дали тия правила съвпадат с пак тая, поне с тази морална плоскост на подяволите, нали, не дей да изпускаш мърсотийки в дворчето на другия. Тоест, ако примерно го дефинираме последния начин, и то може би това е малко забиване, обаче би ми било интересно, представи си примерно, че за тебе от малък, нали, от несъзнателна възраст имаш твой примерно роднина или там приятел и така нататък, който, нали, приемаш, нали, за пример в живота си. Съответно, ти искаш да му подражаваш, нали, хората около него го окачествяват, нали, като качествен човек, съответно знаеш, че ти можеш да разчиташ на него и така нататък. Но примерно той е човек, който нарушава закона. Той е човек, който примерно не спазва социални норми. Примерно е сега няма да носи маска, нали, в автобуса, нали, не би, ако има работодатели, не би плащал осигуровки, примерно, и така нататък. Но в този сет, който ти имаш наблюдение върху него, той е добър човек. Тоест, би ли го окачествил нацяло като такъв или би го окачествил по-скоро частно за тебе като такъв? Да, по-скоро ще е частно и това е със сигурност, защото реално има хора, които са изключително така богоугодни и законоугодни и обществено социално приемливи, които отвъртат са гнусна сволоч. И има хора, като например, аз имам приятел, който смятам за добър човек. Той естествено е правил страшни глупости, които в момента е в затвора. Аз не смятам, че е справедливо той да е там, имайки предвид за какво е и колко години ще седи. Особено докато има хора, които... Нали, на това са вече такива, вече отиваме към справедливост и какво е справедливо. И в сравнение. И реално, да, реално до голяма степен в моя свят се случва така, че добрият човек е обречен на несправедливост и той трябва да се бори въпреки това. Това е нещо, което аз не мога да се оттърся и мога да благодаря на България за това. Вау! Да, въпросът ми е свързан с правилата, не случайно, защото някакси връзката между рапа и правилата и изобщо този начин на създаване на музика. Не, примерно, говорихме си преди да започнем за Амнистия, примерно 95-та или коя 5-6-та година имаха албуми.
И Ченгето там е определено представител на антигероя. Нали? То е нещо, което е ужасно. Нали? Трябва да се избяга от него. Някой труп видях на пътя. Нали? Веднага го познах. Нали? Това е Ченгето от нашия квартал. Някой го е изиграл. Нали? Хубаво е да предсакаш Ченгето, този, който се опитва да наложи правилата. Тоест, чудя се дали този добър човек, който е досен, за който ти говориш в рапа, който създаваш, е същия онзи човек, който е досен на Ченгето, на реда, на какво е досен, защо е добър, защото има едно много силно вътрешно противоречие. Обикновено добрият човек наистина е човека на реда в някаква степен. Нали, несправедливостта иска, като е казано, от тук да минават колите, да минават оттам, а не някакви тарикати да минават, всички останали да не минават и да чакат. Нали, той е тарикат, сега тук ме е доса. Ето, разгневение, аз отварям прозореца и почвам да пея рап. Нали, примерно, да реча, вместо да отида и да извада пистолета, както се пее в рапа. Нали, правя една сублимация. Ето сега, ти ги спомена, да. Човек на реда. Има ред, който е сляп ред. И те наречените ченгета, или куки, или ушев, или всичките там. И то асортимент от хората е, следват слепия ред. Има ред, който просто или го чувстваш този ред, или не го чувстваш. И то, затова е проблем. Иначе щеше да е много по-лесен живота ни на Земята. Има неща, които са правилни, ти чувстваш, че са правилни, и те не са повлияни от слепия ред и от слепото спазване на линеи, на членки и така нататък. Това, което всъщност, сега, конкретно мен, аз не мога да говоря за рап групи от 90-те, как се чувствали тогава спрямо полицията, дали просто не е било нещо и в крайна сметка тенденциозно, защото просто са слушали тогава NWA, които са казвани, нали, fuck the police, и те са, айде да го духа старшината, нали, защото да го пренесеме в някакъв, локализират го, да, в някакъв наш контекст. Но лично мен, лично за мен, нали, има разлика между това да си полицай, да си някакъв блюстител на реда и да си ушев. Аз не харесвам ушев. Ушев за мен е синдром. Ушев е той, дето, нали, ако може да прекрачи абсолютно всичките граници възможни и всичко, което му е дадено като правомощия, той ще го направи, и той е същия като престъпниците, които се чувстват безнаказани на улицата. Това с безнаказаността е страхотен мотив. Тук специално за нашата територия. Защото буквално ти си е така. Мене затова ми е много странно, аз като говоря с хора за правила в България или говоря за политика, и чувствам се като в някакъв фарс. Говорим си за нещо, което също само си представяме, че го има. А то някакси... Реално все едно няма субстанция, то няма... Няма къде да го пипнеш, разбираш, и невидимия салам. Няма къде да си сложиш пръста върху това нещо. То наистина съществува ли или просто само в главите ни? За реда говориш. За реда, за правилата, за леви, десни, за справедливост. Изобщо всичките тия неща изглеждат летливи някак в тази среда. Или поне на мене ми изглеждат летливи. Правова държава, да ме. Тоест, основното нещо, което, нали, ти правиш като разлика между, нали, полицай и ушев или там каквото кука, и друго, кука, да. Всичките там. Да, е, че, нали, имаш възползване от правомощия, от положение, и съответно те ефективно са ти пак криминален контингент практически. Точно, просто са локализирани на това място, което е по-удобно да извършват нещата, които те искат да извършват. Да, само дето ти го имаш понякога и на дребно, и той понякога е с добри намерения. Ето, примерно, майор ПФ от пътна полиция, той взима подкупи по 3 пъти, 6 пъти, 7 пъти на ден в размер на 20, 30, 50 лева, зависи там какво кафенце си му купил и какво си направил, за да заслужи той това кафенце. И майор ПФ обаче го прави това, за да си изпрати децата да учат в чужбина. И това е оправдано според тебе, така не? Ама ето какво му направиш. Да, то всъщност това по-скоро не е реда в чистия вид, не става въпрос за злоупотреба с реда, злоупотреба с властта, която поддържа реда. Тъй като корупцията със сигурност не е част от реда, нито пък, нали, формалното използване на реда. И следващия момент обаче има такъв аспект от този ред, който предпазва именно тези хора.
Да. И ние сме такива, това... ей, мама, сега това ред ли е, не е ли ред? Ама то е, защото... Ами не е ли проблем по-скоро на недостатъчен ред това? Защото то си има по принцип ред как да се накаже, примерно, един човек, който се възползва от реда. Нещо като мета-ред, нали? Ред за реда, как да поддържаме реда. Има страшно много правила такива в България, но наистина не се спазва. Тоест, проблема не е, че има ред, а че няма ред. Абсолютно. Да. И това е нещо, което е много привлекателно тук. Ние сме в една страхотна слободия. Аз наистина не мога да не мога да не завиждам на обществата, които са развити и там няма нужда да си такъв кретен, какъвто, нали, тук малко или много ти даже трябва понякога да носиш това като черупка просто, за да мога да функционираш в това общество. После ще дам пример, свързан с това. Защото аз съм такъв малко социален хамелеон, в смисъл, едно беше в семейството ми, когато бях малък, и друго беше на улицата, където, нали, си играх като малък, и след това всички тия места, където се завирах, тия клубове, за които говорим. Това, което е за завист, са тия места, които са наистина организирани, хората не правят всичко навсякъде, което пожелат, и пак някак си има пространство за алтернатива, има пространство за бунт, има пространство. Нали, дори да си в най-полираната, разбираш, и подрязана и изчистена Дания, в Канадата на канадите, пак има пространство за това ти да кажеш, тук нещо е гнило в тая Дания или в това Онтарио, и да мога нещо да направиш по въпроса. Тоест, това ли място прави рапа? Не, нищо, това няма нищо общо с рап в момента. Да каже, че нещо е гнило. Има ли някакво такова послание в рапа? Да види ред, защото ако има някакъв проблем с реда... Тук не вяжа, че ще влезем в огромна тема. Да. Защото рапа не казва това или онова, той казва милиони неща. Наистина, то е огромна вълна и той е рок-н-рол на 21 век и просто е много, много голям. Много е голям. Аз съм вече убеден, защото това нещо, то просто не спира да бъде супер актуално, не спира да бъде ужасно, ужасно слушан музикален жар. Вече колко, това са адски много години, това са 50 години след създаването. Но да, идеята, че свободията в България, за да завърша тази тема, много е приятна. Аз много я обичам. Аз съм израснал, да. Дето ти ходиш и пиеш алкохол по улиците. Ти си смотан тинейджър, ти си на 17 и просто се мотаеш с една бутилка ракия и с един волитров лифт и просто ходите на тумби с вашите приятели. Човече на други места по света просто идват и като мръсно коте. Нали сте виждали прямо полицаи в Шотландия? Те не са на диета от банички. Тия печали са сериозни. Да, те вдъхват респект. Те вдъхват. Ти не ходиш с... Естествено ходиш, нали, ако искаш да се правиш неинтересен, но там не е... Просто няма е тази атмосфера на това да ти наистина... Безнаказано. През цялото време правиш каквото си искаш, да. Много е различно сега. Нали, всеки мога да даде примери в обратната посока, но генерално мисля, че ме разбирате. Има едно такова нещо, дето е толкова като атмосфера в България, която е толкова хаотична, толкова е безпардонно всичко, толкова безцеремонно, че... Е, добре, смисъл, тогава това не е ли логично да захранва рап? Ако си представим рапа като някаква ракета носител, към която ти мога да закачаш теми, дали ще е политика, дали ще е някакъв друг социален коментар или нещо друго, нали? Съответно, не е ли логично в места, където нещата са по-малко подредени и има някаква доза хаос, да е по-лесно да правиш рап, отколкото в Дания? Защото в Дания отиваш и данъците са ни високи. Опаче и ние сме високи. Нали? И съответно... Няма материал. Да. Истината е, че имат. Но примерно там материал, в който аз не слушам датски рап, защото не разбирам датски. Да. Слушам други датски музиканти, защото са много добри музиканти, но нали това... Нали, те рапарите не са музиканти, нали да. Между другото, аз не възприемам себе си за музикант. Аз възприемам себе си за някой, който пише неща. Аз възприемам себе си за една писалка плюс един глас. Тоест поет. Може и така да кажеш, макар че поетите пишат поезия. Това е... Не е точно това. Доколкото, нали,
дефинициите за, за поезия, за поетика, mm-hmm. са много сериозни от древността насам. Сериозно различни имам предвид. В, в различни контексти може да бъде вкарано всичко, доколкото поезията просто чисто себеизразяване, да, аз съм поет. Mm-hmm. Защото понякога просто сядам и наистина казвам първите неща, които, които ми дойдат на ум. Mm-hmm. И вече просто тази схема с това, че ги римуваме, просто защото за мен е това е като език, който аз съм научил да говоря. Рапа, римувания език. Просто е нещо, което наистина идва от само себе си. И затова излиза римувано, вместо да излезе в някакъв бял стих, нали, морен петък, нейните бикини съхнат на радиатора, ще си купа бисквитки фаворит, така нататък, защото има такива съвременни поети и те звучат по някакъв такъв начин. Аз не ги разбирам. Те много възможно да не разбират мен. И така. И различно е. И за мен е всъщност вдъхновението да. Мога да дойде от абсолютно всичко. Датчаните, примерно, могат да рапират съвсем спокойно за това, че те са една от най-страшно злоупотребяващите с успокоителни нации. Хм. Те са депресанти. Реално това супер куклено място, което са създали, може да изглежда много страшно, когато наистина живееш ден за ден. Хм. И се обръща. Сега не е нужно да е гето, не е нужно да е някакво барио. Не е нужно да е страшно. По този начин може да бъде страшно по тотално различен. Друг огледален да. Буквално начин, да. Аз завърна обратно пак въпроса към добрия човек, защото аз опитвам някъде в този ред или в липсата му да открия образа на добрия човек, който се гниви. Почнем, нали, този разказ, наратива, който и ти казваш много често, когато казваш какво представлява всъщност твоя рап. Нали, нещо, което се казва от един ядосан добър човек. И се чуя дали реда създава добрите хора или всъщност добрите хора са срещу реда, защото има една такава идея, че рапа е алтернатива. Хората, които правят рап, и ти казваш, че правиш алтернативна музика в крайна сметка, създават срещу Левиатан, срещу държавата, срещу реда, срещу този обществен договор, който казва нещата ще са така и така, така и така. Затова може би и гетата са родно място на много рап групи и наистина местата с повече хаос успяват да родят нещо, което е алтернатива на реда. Да се борят и тук вече някакъв политически залог има в цялото това нещо, което правят рап музикантите. Те тръгват срещу Левиатана, срещу големия. Ясно е, че той рече ги смаже, ако реши. Обаче въпреки това те псуват наред. Всички ченгета говорят за наркотици, вкарват в песници всякакви наративи, които са тотално престъпни. Нали? И това не ги притеснява. Поне така изглежда една част от рапа. Нали? Говорихме си миналия път, че всъщност има и рап, който обслужва. Коя беше? Китай ли беше? Имаше такъв държавен рап, който подкрепя режима. Нали, направен хип-хоп, партията. Който е изцяло в полза на партията с главно път. Да. Така че рапа наистина е инструмент, който може би в един момент почва да губи очертанието, но все пак аз искам да тръгна от този ядосан рап, за който ти казваш, нали, някакси по-агресивен в своята атака срещу Левиатана. И се търся той добър човек, дали всъщност добрият човек не е той, който сключва договор и живее спокойно, или пък той, който отива и почва да го клати този договор и тая лодка, в която всички пътуваме, и казва, бе, тук има нещо гнило, както ти каза в Дания. Това се чуде, нали, твоята представа за добрия човек, дали е свързана с добрият човек, който спазва реда, иска от останалите да го спазват и затова се ядосва, защото не го спазват. Или добрият човек, той, който се ядосва на реда, който не може да се поддържа сами и въстава срещу него. В моя случай със сигурност е второто, но аз доколкото ми позволява това, което правя, много бих искал да засягам и двете. И със сигурност добрите хора не са създадени от реда или от хаоса, те създадени, те съществуват въпреки тия неща. И пак казвам, нали, моят архетип са моите родители. Баща ми е художник, който прави нещо, което примерно един арт критик би определил като абстрактен експресионизъм. Ако питаш баща ми, той няма да ти каже, аз съм човек, който прави екстрадно. Той просто рисува живопис в най-така. Това е нещо, ако там изобщо някаква дефиниция изкопчеш от него. Съответно, това нещо, което той е правил, ако той беше изживял още по-голяма част от живота си преди 89-та година, той просто нямаше да стигне до никъде с това. И след като дойде времето на промените, баща ми започва да прави ни страшни изложби в Кемпински, в такова, в изцяла България. Как се казва? Светлозар Стоянов Свесто.
Аз съм много горд с, много съм горд с, с майка ми и с баща ми. И дваната са страхотни. Така, когато някой го боли зъб, казвам мамчето, когато някой иска да види нещо хубаво нарисувано на платно, казвам татето. За мен те са абсолютно велики в това, което правят. Тази интерпретация е харизматична по-скоро. Добрият човек през харизмата на хората. Не, които... не, опитвам се ти кажа, че борбите през които са минали моите родители са просто зверски. И такова съвсем спокойно мога да си кажа човек отстрани, ако познаваш цялата им биография и неща, които са в крайна сметка не искам да занимавам никой с тях, пък и нали, не съм и готов да споделя толкова надълбоко, но просто си кажа, тия хора ще не си били към шика от тук. Но те продължават въпреки въпреки хаоса и въпреки тъй наречения ред, нали, който все пак има някакъв ред тук. Все пак ти трябва да живееш в това общество с тия хора, които са избрали да останат тук, нали, защото знаем, че доста голяма част са избрали да не останат. И това много повлияло на това, което примерно моя баща прави. Добре, това, между другото, до което Стоян се опитва да стигне също, е ли свързано с това, че в крайна сметка всеки един човек държи два сета карти винаги? В смисъл, според зависи от, нали, какви натиски има в момента върху него, според зависи, нали, колко е на кеф, колко не е на кеф. Да, и колкото повече теглиш от правилното тесте, а не от... Да, и смисъл, идеята ми е, че абсолютно е в потенциала на всеки един от нас да е човек, който си мисли, че правилното нещо в момента е съответно да се спазват законите и след това правилното нещо момент по-късно, когато вижда, че има някаква негова видима несправедливост прямо в живота по начин, по който той си го представя. Нали? Откъдето и да идва, прямо това, което ти цитира преди малко там за полицая, който прямо взима там 5 подкупа на ден, защото в неговата глава по-правилното нещо е вследствие на други несправедливости да фане да ги компенсира посредством това, че плати на детето си, примерно образование. Да. Нали? Така, тоест, има и двата сета карти. Съответно, очевидно в един случай нарушава съответно закона, но е консистентно за него, защото в главата му неговата картинка за него има логика, смисъл, то е смислено. Тоест, ако имаш външен наблюдател на тази система, ще кажеш, че очевидно, този човек не е по дефолт изцяло добър човек, защото той нарушава закона. Абсолютно. Нали? Обаче в рамките на неговия наратив и в рамките на начин, по който се чувства към даден момент и така нататък, той има логика. И съответно ти това, което правиш ти в една песен можеш да пееш, нали, за примерно, нали, нещо, полиция, нали, смърт, whatever, нали, и в следващата не можеш съответно ти да настояваш за някаква форма на справедливост в рамките, нали, за някаква правова държава. Искаш съответно, нали, като отиваш някъде да те пребият като куче, нали, защото, нали, пенсион, това е най-хубаво да се случва, нали. Да, тая тема е, искам просто в това, което аз правя, да се различава този стремеж. Аз не мога реално да кажа това е правилно. Аз и не искам да съм, аз не искам да съм някакъв проповедник. Да, понякога може би излиза така, защото пък съм много убеден в това, което казвам, когато го казвам. Което е определено е характеристика на проповедници. Но да, изборите, които правиш, те понякога са нередни, защото не спазват реда, нали? Но са нещо добро, защото също с една по-висша цел ти успяваш да направиш нещо хубаво. И ти успяваш да направиш нещо хубаво за някой друг. Нали? Затова обичам този пример. Защото аз реално не ги харесвам тия хора. И знаеш какво? Моя избор е аз да не дам подкуп. И знаеш какво става между другото? Това е много смешно. Нещо, което се случва много пъти. Не само на мен, и много. Просто аз дори не съм такъв нещо шофьор сериозен. Спирам, там минаваме с една приятелка на жълт светофар, те ни спират, тя кара и ситуацията общо взето приключва с това, че тя през цялото време повтаря, нали, моля ви се пишете ми, аз смисъл, знам, че съм в нарушение. И он се гъне и се случва и такъв, как да, нали, да направим така, че тя просто да му даде 20 лева, той да не пише нищо. Обаче тя просто продължава, нали, да натиска, той просто си свърши работата. И той най-накрая казва, ай, следващия път ще почерпиш. Красота, да.
Да. През колко жълти светофара в България мога да минеш по този начин? Да. Не искам изобщо. Изобщо да започваме тази тема. Yeah. И така. Всъщност това, което казвате, че понякога добрият човек, за да остане такъв, трябва да наруши закона. И ти ли звучи малко като Ницше? Тоест, тогава, когато добрият човек се ядоса, ако е достатъчно силен и се превърне в звяр, ако, малко манипулирам твоите думи, да, с твоите думи, малко по твоята глава, звяра не ти ли изглежда малко като свръх човека на Ницше? Тоест, има ли такъв ничиански прочит в гнева, който добрият човек изпраща срещу Левиатана, който обаче не си върши работа, е корумпиран? Със сигурност го има това при мен, независимо дали аз го осъзнавам на някакви места, както нещо, което целеустремено съм оставил в написаните от мен неща. Аз със сигурност съм човек, който повече така, бих се определил като човек, който не съм особено сигурен в човешките закони, колкото в това, което хората наричат Божии закони, което е просто те са ни просто сякаш основни принципи, които ние сме развили на някакво, според мен, някой от нас, нали, сякаш притежават на интуитивно ниво, просто откакто има цивилизация. И е ясно, че там просто не... Някои неща просто... Но те са и много жестоки тия закони, защото те са примордиални, те са... Като в този... Този прекрасен филм на... Ларс фон Триер, който се казва с Никол Кидман и сега в момента го забравих. Не повярвам. Добре, всъщност, ако приемем, че добрият човек е този, който нарушава в някои случаи закона, гнева му, дали ще му помогне? В смисъл, защото доколкото все пак разбирам, има гняв в това, което ти казваш. Да, не е речта на пророка, но има гняв, нали така? В рапа, в това, което пишеш, има гняв. Това е така предпоставка, която тръгвам от нея, нали, действително. Ние знаем, че има една огромна така епопея, Илиада, която започва с гнева на Ахила, нали, която се възпее. Аз даже съм си подготвил тук една част от 19-та песен, която се казва Отричане на гнева, между другото. Тоест, дали гнева е начинът, по който добрият човек да се изправи срещу Левиатан, е въпрос, включително през рап. Виж какво пише, нали, в Илиадата на Омир, в тази, първата се казва Чумата гневът, а в 19-та песен е Отричане от гнева. И там Ахил Бързоно казва следното, съвсем кратко ще цитирам. Мисля, че дълго ще помнят ахейците нашата свада, но да забравим каквото се случи, макар да сме тъжни. Своята ярост градите сами да смирим по принуда, ето сега прекратявам гнева си опасен в сърцето. Вечното и непримиримо не бива с злъч да живее. С злъч да живее. Това е българския превод, разбира се. Да. Така, че дума също съществува злъч. Превода е на Александър Милев и на Блага Димитрова 1969 година, така че все пак това не е оригинала, но виждаш как и гнева и злъч, макар и с з, не с твоето ж, за което искам също да си поговорим между другото, но виж как Илиада преди колко време всъщност показва се, че ядосаните хора отиват към война, правят глупости и в един момент съжаляват, защото трудно, не бива с злъч да живее. Всъщност ти как живееш с тази злъч, която носиш и като име даже? Аз не живея с нея. Това е, значи, гнева е нещо, което ти или знаеш как да употребиш, ти или знаеш къде да го сложиш, или не знаеш. И съответно страхотни катаклизми се случвали в човешката история от огромни маси от хора, които не знаят как да употребят гнева си и правят ужасни неща. Много примери. Такова. Примерите всички имаме по няколко главата, още от изгарянето на Александрия до, да, ако иска там, октомврийски революции и такива. След ученик по история. Да. Аз, да, ти какво си живея супер. И просто, когато насъбирам този тип емоции, аз ги влагам в... гледам да ги влагам в музика. Да, понякога... Естествено, това не, нали, това не е някаква... Аз не съм някаква машина, нали, която просто като събере от тия квадратчета, нали, като на доктор Марио, те отият някъде. Но, в смисъл, случва ми се да съм много бесен, много лесно се паля, много се понякога се такъв се ядосвам с дни за неща.
Но понеже знам, че това е нещо, което правя, и гледам тогава, точно тогава да седне и да го пренеса в нещо. И тогава емоцията на гнева или на разочарованието, или на корист, злъч, всичките тия кафеви, разбираш, и в кафевия спектър на човешката душевност емоции, се превръщат всъщност в някакво щастие, в някакво удоволствие, в някакво удовлетвореност, че аз съм направил нещо яко с тези неща. Но ти ги ползваш като гориво, ти ги ползваш като инструмент, за да направиш нещо друго. Точно така. Защото иначе за какво ти е това буре с керосин, за какво ти е то Джери Кен? Нищо не мога да правиш с него. Не мога да го ядеш, не мога да го пиеш. Може да станеш политик и да промениш реда отвътре. Никъв шанс. Също не, никога не казвай никога. Кой знае? Така е, така е. Тук между другото... Продължават така неща. Всички ще станем политици накрая. Ох. Дано не. Кажи, да, аз искам само наистина, защото тук беше и горе с корест също една игра на думи. Аз бих попитал наистина защо жлъч, а не злъч, защото жлъчта е свързан с жлъчката, а всъщност в едно интервю за успелите жлъч казва, че това не е оная злъч, която злъчния мехур модел, не е толкова биологична субстанция, става просто за злъч. Но всъщност злъча и жлъча са всъщност примери за така наречената народна дезамбигуация. Не знам дали си чувал, дали знаеш какво представлява това нещо. Много типичен пример. Може би има още два такива примери за такива думи, които нисък и низък са от същия тип. Всъщност това е една дума, която се използва с много значение. В един момент, за да почнем да ги разграничаваме тези значения, защото иначе е много, много опасна тази дума, твърде много ни казва, и е амбигуираща в смисъла си, ние дизамбигуираме, за да можем да разграничим две различни думи с две различни значения. И затова жлъч остава като това, което е свързано с биологията на човека, докато злъч е вече ядосаната част, това, което ти както много хубаво си играеш тази дума, казваш жлъчезар също, което, да. Което е много хубаво. Продължаваме тая игра всъщност на тая дезамбигуация с усложняване на смисъл даже. Така че ти си избрал жлъч. Играеш с един такъв езиков феномен, който е, тази игра е много характерна според мен за рапа. Тя действително, и тук отиваме към темата как рапа смачка думите, действително, според мен твоето начинът, по който... Абсолютно оттам дойде, да. Със сигурност, че аз просто си правя някакви базици с нещо, с което думичка. Ми звучи яко, да. Да. Защото това, пак казваме, пример, един от двата примера, които аз бих дал за тази дезамбигуация, действително е много специфичен феномен, в който думата просто се раздвоява, за да запази стабилността на двете думи. Вместо в една дума да има две значения, разделя две думи с малка разлика в една буква, за да се запази все пак тяхната еднозначност. Но ти избираш жлъч, но говориш за злъч. Това според мен вече е част от естетиката на рапата. Ето, примерно, ти ги отделяш. За мен жлъч и злъч и до някаква степен те са много често използвани дублетно. В смисъл, жлъч също значи това чувство на някаква скрита ярост, на някаква язвителност и всичките тия неща. Всъщност, това име е всъщност плод точно на моите опити да бъда забавен на себе си в един период, в който аз всъщност само това правих с римите. Да, имах идея какво искам да кажа, но основно беше за забавление. И причината да е било такова, че мене не ми покаше дали аз ще записвам или не неща и дали някой ще ги чуе. Което сега, вече очевидно вече някакви не знам колко си обума напред във времето, очевидно ми пука и очевидно искам да го правя. Но тогава беше майтап и то майтап той си тече. Аз не го взимам толкова на сериозно това име, колкото то звучи, и то поражда много интересни неща. Като например, ето сега канят ни на един страхотен летен фестивал с момчетата. Нашата формация е, признавам, може би трудна за някои хора, трудно е за приемане. Жлъч, Григовор, Гена. Просто не може да произнесе това. Да, три имена, едно до друго. В смисъл, със сигурност е доста по-така засукано от фамилия Тоника. Фамилия Тоника е по-лесно звънливичко, има повече така широчина. И Жлъч, Григовор и Гена са поканени, и ние се пишеме, с едни такова, държиме си на някакъв графичен стил, постоянно се пише с едни наклонени черти това нещо. Жлъч, Григовор, Гена.
Не е so-called crew. So-called crew е, нали, група, която включва още един член и така, така. От време на време излизаме и под so-called crew във всякакъв състав, но конкретно това е, което искаме да пише. Правиме го и изведнъж във вестник някакъв, в едно и такова каренценце, отразяват новината как младата певица Мила Робърче дали сцена с рап формация Жлъч. На еди си, кой си, еди си, кой си фестивал. Аз не съм много сигурен, че те изобщо смислят, защото заради нашите наклонени черти, не знам какво, всъщност не знам. Да. Не мога и дори да започна. Но рап формация Жлъч, това е много давно. В смисъл, много ме базикат, че съм група и се е случва и друг път, примерно на фестивал, организиран от голяма българска медия, чието име няма да спомена, и излиза една симпатична девойка, която е някакъв там презентатор, някакъв конференсие. Някаква конференсия, буквално с клипборда. И сега, а ние пак сме аз и Ликата и Гената, в смисъл, в този състав. Гената е на търнтейбълите, аз и Ликата сме на микрофоните, в смисъл, какво не разбирате, брат? Mm-hmm. Искача тя и а сега, група Жлъч с техните скорострелни рими и социални послания. Да, ако махнеш Ж, ще стане доста лъчезарно. Лъч. Вече това ще е доста... Вижте всичките тия неща, вече те са извъртяни. Да, иначе между другото не си прав, че са едни. Същото, аз ще дам една... Намерих една научна статия специално за дезамбигуация. Да дам пример. Е, няма как, аз все пак съм по науките. Хуманитарните. Въпросът е, че там дават следния пример. Едното е жлъчен хумор и жлъчен мехур. Но не трябва да е обратно. Не можеш да кажеш жлъчен хумор и жлъчен мехур. Което означава, че... аз съм виждал неправилно употребено буквално в художествена литература това нещо. Да, еми, следващото нещо казва, ето, жлъчен означава... Защо ми говориш такава жлъч, нали? Очевидно не е... Човек, що ми разграждаш мазнините в момента. Точно така. Разгражда мазнините жлъчката. В някакъв мекотъканен протуберанс лимианон, нали? Ами това по-скоро е заигравка с общия происход на двете думи. Това е художествено. Но ето, примерно, жлъчен е заядлив, саркастичен, докато жлъчката е орган, освен че храносмилът, виж как го казват, това го цитирам, свързан с психическото състояние потиснатост. Това много ме обърка. Да. Защо точно с потиснато се... Глед как се случи без... Да. Да. Това, приемаш ли го това? По-скоро не го приемаш това канонизиране. То е ред в смислите. Що не? Чувствам се потиснат от време. То е нормално. Защото не съм милионер. Бе, той е потиснен и милионер и най-вероятно има, бе. Да, не, просто аз съм такъв, дето аз ако бях милионер, всичко щеше да ми е супер, затова най-вероятно няма да стана такъв. Да. Да. Както много милионери са такива, имат много пари, обаче не са мен, да. Не знаят какво да правят, няма къде да излеят неща, нямат това, което аз имам, което е безценно, естествено, струва много почва. И духът супата с техните ламбургините и с техните имения и с частните си джетове. Така че да. Lord give it, Lord take it away, както е казал поета. Точно така. Аз тук между другото искам, защото на няколко места ми изкача като тема. През последните някъде вече 6 години виждам, че примерно имаш доста голяма разлика в типа неща, които пишеш, начина по който ги, нали, ги изпълняваш и съответно и темите, които засягаш, изглеждат просто малко по-различни. И примерно това, което е по-тъмната, по-депресивна, такава социален коментар за средата, тип текстове и така нататък, виждам, че са повече в посока по-старите неща. И именно, аз даже преди, като започнахме разговора, ти споменах за тази песен, Печал, mm-hmm. Която имаш и съответно, аз исках да го вържа и точно с mm-hmm. целия разговор, който допреди малко водехме. Добре ти се получи. Браво. Ти каза, че е газарска тази песен. Не, ти каза, че е тарикатско парче. Тарикатско е, да. Мисля, текста много ми харесва там в интересни. Знаеш ли, що е тарикатско? Дай. Защото много... той е такова много чистичко и подредено, написано, да. И удря на правилните места. Аз съм твърдо на мнението и това го няма много изобщо в българската музика сякаш. Че мога да има много тарикатски минорни парчета. Няма го много като явление тук. То не си е доста минорно парче. Да, да, то е минорно парче, обаче съвсем спокойно минорно парче, което мога да пуснеш в своя кабриолет и да се наслаждаваш на залеза. Ето така мога да си успешен милионер, нали, който да не е...
Мисля, цялата депресия просто е отделя само в твоето парче. Аз реално някои от тия песни, които са такива уж нови, аз съм ги мислил, всъщност човек да си ги пуска, когато в ново всъщност добро настроение. Да, понякога те са много полезни, нали, там където човек очаква да бъдат полезни. Но аз наистина вярвам, че мога да си пуснеш голяма част от тия парчета, особено е такива като Печал, където просто Евгений просто направи един бит с марактер, защото е прост и работи страхотно, като звучене просто е кашмир и е така точно класическата формула за яка хип-хоп музика. Нещо, което то се повтаря много пъти, обаче ти мога да го слушаш цял ден, защото е точно толкова яко. Знаеш, кое най-много ми хареса специално тая песен серия, даже тук, нали, като нали, трето разера на селянин, нали, съм си ги записал даже нещата, но само на едно нещо искам да спреме, и това е, че ти обрисуваш серия неща вътре в текста, нали, средата ти и така нататък, несправедливост и прочее, но едното, което е най-интересното за мен е, че в крайна сметка цялото нещо е борба за достоинство. Да, има и такова нещо определено. И че съответно, ето това, което до сега си говорих, нали, примерно, дали спазваш правила, дали не спазваш правила и така нататък. То в крайна сметка отиваш в посока на чисто личностно, ти защитаваш своето достоинство. Нали, смисъл, ти да водиш един достоен живот. Нали, така. Ето затова се споменава в текста, трябва да седим цветя по стените с крадени флакони, само тогава сме доволни и нататък всичките останали неща. Човек, ако надраска на някой стената, същото ли е като да наръгам някой с нож? Очевидно не. Третира ли се доста често като едно и също нещо? Очевидно да. Защо? Много е странно. Много е странно това нещо. По същия начин. Това да носиш в тебе 5 грама от някаква умрела жужубица, също ли е като да блъснеш човек на пешеходна пътека и да го оставиш инвалид или да го отрепеш на място? Очевидно не. Третира ли се като едно и също нещо? И така, и мога ли да продължаваме нататък? Да, аз обаче рязко ще направя едно жужубица, като каза, ще използвам, защото това е една хубава думичка. Нали? Те игри с думите мен ми харесва и, нали, казахме, обещахме, че ще говорим за това. Аз пък ще прочета едно нещо от Айбан, така да го нарека, от звяра. Всеки ти се рециклира като дебърцина. Много ме изкеф тая думичка. Даже търсих дебърцина какво е. Не знам, всеки, може би вие знаете какво е. Чакай, че аз не си спомня, Айбан е ужасно парче, аз буквално съм искал там да. Айбан е такова, той е първо песен, в която човек, защото това наистина Айбан, това е едната ми банкова сметка, тя цялата написана в това. Аз съм буквално такъв, брат, прати ми пари, ако това е такъв. Но това е малко като метавиц, защото малко е подигравка с хората, които римуват, за да римуват. И такия, аз съм супер велик, ако просто избърборя някакви 200 000 думички, в което аз не вярвам. Аз имам много бързи, нали, някакви, не знам вече какво е много бързо. Имам бързи парчета, нали, много обичаме с силиката да правим такива скорострелни, да случаме едни такива змиеподобни флоуве, да, нали, зарибявка е готино, на нас ги слушаме. Определено е по-готино, доколкото да слушаме някакви бавни рапъри върху бавен бит, нали, това се случва доста често в музиката. Високочастотни. У нас. И да, ние обичаме да сме точно на високи честоти, да е такова, което наистина нас ни държи будни. Това е, иначе другата такова бати с кухата, брат. Пети те. Не, брат, не, много си бавен, много си смотан. И не искаме да слушаме такива неща. И Айбан обаче подигравка тия хора, които отидат в другата крайност, които са такива те, страшни са. Едновременно с това, аз съм го направил като сериозна песен, ако, нали, някой ми каже, ей, брат, направи такъв тип песен. И аз съм такъв. Аз мога всичко. Аз мога всичко. Но не си спомняш какво е дебърцина? Не, спомням си, естествено, дебърцина. Дебърцината е много важно нещо в моят живот. Красно село има една култова закусвана, която се казва Фантазията. То е така баничарница, дето буквално никога не остава там без опашка някакво. Може един човек да има почти на 100% от времето, просто там има хора някакви, които чакат, за да си купят нещо. И те имат една легендарна закуска, която се казва ловджийка. Закуска с ловджийска наденица, но ние викаме ловджийка, естествено, местните. Ловджийката е просто една дебърцина на кен,
което е такова като виенски крем и Шикаго бръснак. Mm. В смисъл пак е някаква ефтиния, но е по-такова хрупкаво на да, консистенция. И това е запечено в едно тесто, което поръсено с едни подправки с един кашкавал. И бога ми, защо никой не се е сетил преди това? И те са едно, те са единствените, които го произвеждат. Това аз не съм виждал никъде друго да се прави такова нещо. Изверски вкусно, особено в 4 сутините, когато тоест, и това е имало в Красно село, така ли, освен всички останали други неща. Това е всъщност, това за нас е като центъра на вселената, също цялото Красно село се върти около фантазията. Всичките FB-тове, всичките сръбски скарите, всичко бледне, фантазията е религия. Nice. Това съм го казвал в други интервюта, само ако сам. Трябва да се повтарям. Аз очаквам дойде тук с плана дъбърцина, поне смисъл сега. Това, на какво човек ще да дойде просто много, днеска много е такова на тъгъдък всичко. Ще да дойде и с дъбърцини, и с айряни. Ще да го омажем всичко, което е красиво. От скъпото. Аз ще оставя на който иска да провери още по-подробно в Википедия, защото аз очудя, че има и на български тая дума. Но аз ще прочита от Айбан още нещо. Точно това исках да демонстрирам, между другото, точно това, което каза, че в един момент се намачкат така думите, че идеята е просто да кажеш нещо. А всъщност, какво казваш? Голям праст. Борим е дали си тренди кифла или MC от неолита, ако трябва ще те съсипа, къде сте випа, я ми свалете ципа, я го изтръскайте, като изкапе валето пика. Това са само игри с някакви тренди фразички. Точно. Мене звучи малко като човек, който е страдал от някакво заболяване. Коя част? Сигурно той е на Верк или какъв беше там, някаква зона в мозъка, когато се удари нещо и после почваш да говориш само някакви думи. Нонсенс, да. Рандомор дженератор. Дай го пак, сега ще обясня. Боли ме дали си тренди кифла или MC от неолита. Тренди кифла? Тренди кифла, виждаш на някакъв рапър, дето в един негов клип имаш реклама на бисквити, реклама на автомивка, yeah, и реклама на чипси, на енергийна напитка и на нали всичко на. Това е тренди кифла. Той така си изкарва парите, той изкарва парите с клипове, в които има реклами, мога да направи никакви участия реално, да не представя музиката си на живи хора и да ги мобилизира, за да могат те да продължат неговата кариера. Той просто трябва да събира от някакви места някакви хора да го финансират, за да може той да е там в топ 10 най-гледани клипове в българския YouTube за еси къв си период. MC от неолита пък е тотално другата противоположност. Тия деца мислят, че са толкова old school, нищо, че някои от тях са на 12, нали, памперси, още са кафеви. Такия деца толкова са old school, толкова са underground, че те са такива и брат, че те бия на бата, а всъщност трябва да спрат да живеят от тях и, нали, мама да слага и тате да носи и така нататък. И това са, нали, такива, дето мене не ми пука нито за ните, нито за другите. Аз ако трябва, просто ще мина през тях като валяк. Това е което се казва. Но просто се казва много бързо. Да. И той е валето пика, друг път ще те питаме за него. И да, и накрая такова всички деца мислят за много важни. Да. Но просто да всичко да ти свалят ципа, както и да е. Мога да разполагат с едни определени части от мен. Да. Иначе има още една така, ще да те питам, ние направихме на такъв разговор за мръсните думи, да го ея, нали, да, няма нищо съкратено тук. И там, между другото, се появява едно изречение, точно искаш и по-рано да го кажа, нали, дали съм добър, не помня. Много ми се искаше, нали, макар че малко връщам. В контекста, нали, дали съм добър с римите, но да. Не помня, да, обаче така аз мога да го злоупотребя с контекста, наистина. Нали, как гнева и мръсните думи в един момент мога да забравиш дали си добър или не, може би. Но това е друго, защото наистина вече го минахме. По-скоро за думите, ти каза поет. Между другото има автори, които на английски има немалко книги, които са за философия и хип-хоп. Нали, там рапа, хип-хоп повече говоря. Там казва, че това е жаргонна поезия. Нали, сленг. Много хора са опитвали да направят дефиниция на това нещо, която да е универсална, и не знам, по мое мнение, някакси до тук няма някаква особена успеваемост. Защото тази дума идва от едно такова арго в дъното на миналия век. От жаргон. Всъщност rap, to rap, значи да мога да просто да правиш нещата в твоя полза с думи, да мога да се измъкваш с думи от ситуации, да мога да накараш жена да те хареса с думи. Не? Да използваш думите, за да
за да направиш нещо за своя полза. Реално това е с което започва. Не е някаква абревиатура от Rhythm and Poetry. Не е някаква дума изкуствено създадена от еди си кой си, за да, за да бъде дефиниция на някакъв жанр. Нищо такова. Всъщност това е една много стара дума. Както джаз в интесенцията сме идва от джиз, идва от изпразване. Да. Защото това правиш, когато си видиш джаз ти. Просто. Да. И това, са такива думи, които са просто ужасно устойчиви през времето. И всъщност хип-хоп е по-големият чадър, нали, от то като някакво светоусещане, там някакво, нали, хора биха ви казали, че е културно течение, че е светоусещане, че е... Просто за мен е едно голямо, да, едно голямо нещо, дето мене ми е писнало вече да го дефинирам и да си го обяснявам сам на себе си, просто знам какво е. И като знам какво е продължавам нататък, който не знае, мога да се опитам да му обясня. Да, да, но ти сам дефинира себе си. Не, по-скоро каза за себе си, че ти поет, нали, по-скоро поет, отколкото музикант. Тоест, като жанр, то, къде най-вече е удара? Най-вече съм някакъв текстописец, под някаква форма. Да. Тук някакси се опитвам, тъй като то си личи кой е най-стария тук, той дето не е покъс ръкав, нали, общи линии. Но моята младост, когато слушах рап, беше средата на 90-те. Айде, тебе ще подмладя малко. Но идеята ми е, че тогава наистина някакси това, което пееха хората в рап индустрията, това е индустрия, тогава беше всичко underground, наистина някакси те си бяха чисти престъпници, което им позволяваше да са доста автентични, това е нещо много характерно за рап музиката. Просто те са автентични наркомани, които пият как искат, той е бял прах, нали, и бели живи, както и черни и бели. Нали. Просто трябва да се го преживява, за да го напишеш по този начин, но разказваха по-скоро като проза. Нали. Даже аз ви казах, че съм си подготвил с Мишо Шамара, ама след малко. Когато говорим и четем по-скоро текстовете на рап музиката 90-те години, те разказват някакъв съвсем ясен сюжет. Просто от начало до края, аз все едно червената шапчица, само че рап вариант. И наистина, в крайна сметка, аз мога да разбера какво се е случило. Има някаква фабула, някакво действие, има герои, дори от собствено име да говорят, все пак аз разбирам, че нещо се е случило. Има разказ, има някакъв наратив. Струва ми се, че днес рапа вече се денаративизира, така да го накажа. То няма никакъв наратив. Има послания, емоции, хвърлени думи, начупени изречения, тук там е римувание, ето, нали, това, което ти казваш, демонстрираш. В главата се случва какво ли не, това е поезия. Това със сигурност е поезия, как казва Полинер, нали? Той, например, едно стихотворение, сиди в една, нали, кафето на екзистенциалистите и пише каквото чуе. Тук чува, пише. И това е стихотворение, след това го дава. Иди разбери това е стихотворение какво е, нали? Смисъл, каква е връзката това между другия? Това е уловен момент за него. Абсолютно, да. Да. И е поезия. Но това е висша поезия. Тоест, според мен, действително може да се наблюдава, макар че със сигурност не съм правил такова проучване, така че по-скоро е въпрос на субективно усещане. Едно поетизиране на рапа. Тоест, рапа се издига, може би, защото поезията винаги се води в по-добро качество литература и художествен текст, но поетизира се, превръща се от проза, която разказва нещо, което обикновено е свързано с престъпници, с нарушаване на реда, с убийство на ченгета и прочее, в една експресия от думи, която по-скоро ни казва нищо, колкото ни предава някакво настроение. Мислиш ли, че е така? Не. Всъщност има адски още много така истории в рап музиката. Може би не е като едно време, нали, то тип парчета да бъдат известните парчета и да се въртат в дискотеките. Сесене. Парче с история да се върти в дискотеките в момента, да, не си го представяме. Нали, както едно време, примерно Warren G, Regulate с Nate Dogg. Нали, това е парче, което през цялото време се разказва история, те едва ли не си разменят реплики вътре. Това е тотална хитачка, нали, това е такова. Ти си е така, но се паренцата. но това не е спряло. Просто това, което изглежда като проза, което изглежда като някакъв разказ или преразказ, затова ще се върна, защото е много важно, нали, какво вярваме, че са хората, които стоят зад микрофона. Примерно аз имам неща, които съм изпял, които са събирателни образи. Но разказа всъщност просто еволюирал до това, че има по-добри и по, така да кажем, понякога засукани или комплексни, понякога просто по-елегантни и по-флуидни изразни средства. И все още имаш всичко, имаш
истории, имаш песни, които са направени за да, за да се каже наистина нещо конкретно, песни, които са само за забавление, песни. Мисля, абсолютно е необятно, що се отнася до, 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 до теми, до усещания. Абсолютно. Ето то пример съм го дал вече, но много ми харесва, защото много искам повече хора да разберат за този човек. Тук се надявам наистина се дублираме с Илийката, защото съвсем спокойно той казвам, може би нещо сходно за него. Казва се Ейсъп Рок, той е бял пич от Бруклин, който е ветеран в рап изкуството и е, и това е научно доказано, човек с най-голямата лексика в тази музика. Mm-hmm. Той е безобразен, той е на Шекспиров ниво, той е казвал думи в рап песни, които абсолютно никой друг не би се сетил дори да употреби в ежедневна реч. Mm-hmm. Той го прави с цел не само за да обогати, нали, речитатива си, ами просто ти си такъв, какво каза, брат? Затова той наистина всеки път така те удря. Хамлета на рап. Не бих казал, че Хамлет, защото да, той, макар че от друга страна, може би е, той е малко такъв, да, той е настрани от другите и сякаш винаги нещо круи, така че може би е Хамлета на рап. Та този пич, и той, нали, съответно има някакви психически някакви девиации, 15 години посещава психотерапевт и прави една песен, в която обяснява как котката му е невероятна. В смисъл, буквално котката му е то. Рап песен за котката му, Кърби. Кърби е супер. Като и гледам очите, ми изглежда като магиосник. Постоянно се крива в пантофа. Това нещо е направено изключително пипнато на английски. Просто трябва да чуеш как е направено, за да не го преразказвам аз като в този малумен вид, в който го правя в момента. И най-накрая обаче извода на песента е 15 години взимам хапчета и най-накрая терапевта ми казва: не знам, може би си вземи котенце. Тоест тази песен е за психичното здраве на един пич, който има проблем от много време и неговата терапия, неговото лечение минава през едно пухкаво малко същество. Щом има рап за това, може да има рап за всичко. Извинявайте, пичове, не знам какво направих. Уж го изключих този телефон, уж го разкарах от живота си, махни се. Между другото, миналия път Илия и той спомена за Ейсъп Рок. Ейсъп Рок е страхотен. Той беше дал тогава пример за някакво партия. Езоп на български, да е ясно какво Езоп. Е бил. Да, Езоп. Езоп. Факт, наистина. Той е все едно Езоп смазва. В смисъл малко такова, в хип-хопа рок суфикса, защото има доста рапъри с това рок, J-Rock, Tila Rock, та. И то е по-скоро такова, нали, I will rock you, нали, такъв сцена, ще ви смачка Езоп. С думи. Ще ви разбълбукам тук. Да. Един вид Езоп е баснословен. Yep. Само ще го оставя това, да. Някой да пусне. Найс. Да, да. Така, думите са чукове. Как... Абсолютно. И ето, тази песен също е наратив. Тя през цялото време, нали, той се едно разказва историята на неговата котка, която в неговите очи е някакво епично същество. Развиваш, то е някакво... По-скоро е поток на съзнанието. Нали. Нали, смисъл, вижда, нали, там нещо и какво се случва в съзнанието. Няма герой, нали, няма някой, който... Поток примерно... на съзнанието може да вдъхновението му, защото той е изключително, пак ти кажа, то е много комплексен, лексикално, много комплексен, римово. Структурата е... Безобразен е този човек. Наистина, ти просто сравняваш примерно един текст на Master P, който също по свой собствен начин е велик в този жанр. Но просто сравняваш един текст на Master P и един текст на Ейсъп Рок. И той е... Нямаш такъв... не мога да си опъна до толкова ръцете. Просто... И това не значи, че единия е тъп, а другия е... Нали? Просто много, много различни неща правят. И това е нещо, което аз едно време, нали, не изповядвах. Аз бях такъв, всичко трябва да е като Ейсъп Рок. Всичко трябва да е. Мисля, това е все едно, това е еволюцията на тази музика за мен. Тя трябва да се преследва. След това разбрах, че това са глупости. Смисъл, трябва да имаш и от едното, и от другото. И всичко заедно да еволюира. И всичко, всичките ръкавчета и мини артерийки да продължават да текат и да става все по-голямо дървото, а не само един клон от него. Да. И все пак аз, когато чета твоите текстове, наистина виждам, че те са по-поетични и прозата, която е характерна, примерно за Мишо Шамара, нали, който
Казах ви, че ще ви учиш. История от Варна. Да, е доста по-различен тип. А това се слушаше много 90-те години. Тоест, ако 90-те години ти беше направил тези парчета, според мен ще да е много странно да бъдат слушаеми. Защото тогава престъпниците все още не бяха в правителството. И имаше мутри, имаше ченгета, които ги гонят. Имаше истински, това може да звучи малко идеалистично, някакси глупаво даже, истински престъпен живот, който излиза наяве. Скоро един артист каза, няма да казвам кой, разбира се, че да се оправи българската мафия, защото не го канят. Вече българите не са сред престъпниците, които са международно известни, защото просто престъпността в България не е underground, тя е up. Тя е по високите нива на властта и поради тази причина вече не е същата. И рапа точно не е същата. Точно това направо, то стана скучно, защото те спряха да се гърмят по улиците и са просто да ти... А това беше, амнистия, примерно повечето, аз съм беглец, аз съм шибания беглец, примерно това, той непрекъснато само куршуми пълни улово, стреля, изцяло някаква престрелка, съедно с Дивия Запад. Не само, че е Дивия Юго-Исток на Европа. И в този смисъл, действително има разлика, според мен, както твоите песни биха звучали много странно, може би, в един контекст на 90-те, така и според мен сега не биха никога пуснали тая песен, която искам да ви я разкажа, за да може да направим лек анализ. Нали? Всъщност, да аз мисля, как... че моите песни сега звучат странно. Напротив, аз смятам, че стоят модерно, точно с тая тенденция да се поетизира, докато... Ето сега, извинявай, скъпа. Какво се случва? Това е три куплета и три разказа. Мале, как се случва? Значи, извинявай, скъпа, Даниела и трета вежда. Това беше едно Светата Троица на гумени глави. Също всичките им песни, в които те говорят сякаш сериозно за каквото и да е било. Там, примерно, Брус Ли или там истории от Варна, нали, нещо, дето ца в момента много си. Аз много се хиля на тая песен, защото просто, брат, какво сте си мислили докато записвате това? Аз наистина, в смисъл, аз не мога да се ебавам с това дори. В смисъл, то звучи абсурдно, но е такова, човече, та страст, която изсипам. Абсолютна страст. Но извинявай, скъпа, и затварям скобата. Извинявай, скъпа, тази Даниела, тази да. И трета вежда. Значи трета вежда ми е на мен пък любимата. Имаш трета вежда под носа, много си космата ти навсякъде. Това е безумната потия. Да, и всъщност е много агресивно срещу жените. Това е буквално призив към домашно насилие. А в момента ние тогава нямаш такъв закон срещу домашно насилие, защита от домашно насилие. И на практика, ако това нещо го пусне някаква медия, според мен СЕМ ще я удари. Със сигурност някаква глоба, защото сега ще видим как звучи това нещо с всичките там предупреждения и прочее, но тя е откровенно агресивна, нападателна, антифеминистка, най-меко бих я нарекал, нали? Защото там има открито призив към насилие. Нали? Та, сега ще видиш какво прави. Падах си по нея, аз от много малка. Тя към мен се държеше студено като камък. Много пъти се опитвах да изляза с нея, но тя отказваше и ме караше да поудея. До тук всичко е окей. Опитах много методи, не един и два, чули се как мога аз да я сваля. Мислех си, че тя ще ме хареса, но нещо на много изведнъж ми грабна интереса. И тук е обрата. Тогава стана, с мен нещо стана. Два шамара вкарах аз на тази мадама, свалих я, напълно тя се свлече. Аз започна да реве от носа и кръв потече. Погледнах в очите тогава мораво-червена и тя погледна ми и аз казах на нея: извинявай, скъпа моя, че те прибих от бой. Вината беше твоя, шамара лично мой. Първата, затваряме. Ужасно е. Значи, целият проблем на този пичага е, че той е отхвърлен и съответно той е налита на бой, точно, защото това е първото нещо, което му... Това е пълна трансгресия. Да. Аз не вярвам, че това нещо се е случило наистина. Аз буквално тази песен на мен, значи как ми звучи? На мен ми звучи като те са били в студиото или са си били някъде такова и един си го, брат, та, що не ми връзва, примерно, тази Гери, примерно, много искаме. Да. Право, бе, много ме дразни тази. Се, само ми бега по тъча, та. Право, бил два шамара. Точно. И така, брат, ти си шамара на първи песен за това. Се, скоро не е така се е случило. Никой не е бил никакви шамари на никого. Във въображението се е случило. Именно. И точно това е нещото, което нали, ние не искаме като артисти да всеки път да се обясняваме. Но аз вече мисля, че е по-хубаво да го маркирам просто в песните, в които аз правя нещо като събирателен образ или нещо, което нещо, което не идва пряко от мен. Аз просто това нещо да някакси да го засегна, така че човек да си каже: аха, тук вече ме потапят в
в нещо друго, в смисъл тук излизам от гледната точка на изпълнителя, който е подписал диска и всъщност влизам в нещо, което той ми преразказва, което е някъде друго. В смисъл, за да може, нали, да спреме да мислиме, че, нали, сме в една орехова черупка, нали, владетели на безкрайна пространство. Всъщност имам много отвъд ореховата черупка, мога да се направя. И аз съм, нали, фен на това и съм правил такива неща, които, нали, моето първо лице е единствено число, всъщност не съм аз. И мисля, че тия неща са важни. Сега вече има песни като тази, които, нали, няма как те наистина звучат все едно. Изпълнителя, примерно Михаил Михайлов, той е факън насилник. Нали, и той е документирал в песен своето насилие, се едно голям купон, брат, да сваля жени с шамар, да, защото са ти казали, че няма да разговарят с тебе, няма да имат отношение с теб. И е такива неща, нали, които така звучи, така ли е, нямаме никакви идея. Тоест ти предпочиташ по-скоро да направиш акцент, вместо да обясниш, но наистина, виж накрая как завършва, последната ще прескочи единия куплет, втория всъщност. И има посланието какво е. Според мен е брутално. Аз това нещо го знам на Изус, няма да се правя на рап тук, но съм го учил от 95-та и още го знам. Нали, тогава съм бил, да, посланието, нали? Това е много сложно. Да, има планта, да, песен. Нали, първо показва два примера. Първият е този, втория е след това една, дето била, нали, бръснеш се горката, скриви крака беше, няма зъби в устата и там той с боксови ръкавици я боксира през вратата, но най-накрая казва: всяка хубава пичка се надува, нали, но това при нас не върви, не върви. Ако се надува, веднага я удари. Това е начинът да разберат, разбери. Хвани я за косата и удари с коляното, после я блъсни в ръба на пияното. Хвани и ръката и я прискрепи с вратата и я блъскай в главата и я блъскай в главата. Нека се научи да не се правят на важни и да разберат, че не върват този път. Хей, момичета, искам само да знаете, че ние ви обичаме, но без да се лигавите. Това е така, защото пички всички станаха, готини момичета въобще не останаха. И ако с някоя съм имал проблем, и тя е на земята до мен, ще й кажа само и почва припева. Тоест, виж какво послание е брутално, човек. Аз, и в този момент ти разбираш, че песента е вид всъщност. Никой не е бил никого. Да, но си вярват, според мен, силата и поне децата, аз когато съм слушал, сега ми изглежда брутално, абсурдно, наистина, тя е някакъв апотеоз, който строи срещу домашното насилие, нали, смисъл. Какво значи това? Хей, момичета, искам да знаете, че ние ви обичаме, но без да се лигавите. Тоест, когато не искаш да една жена уважи свободата си и не иска да бъде с тебе, защото не те харесва, тя се лигави. Да. Значи ръкавиците. Ако е грозно да речем или каквото и да значи това нещо, ето, когато я видях, ставаше ми страшно, гаджето обаче било много дашно. Когато я видях колко е противна, гадеше ми се за малко. Са, да говоря. Нали, да, как нека да адресираме да слона в стаята. Това не е писано от човек, дето много е мислил, докато е правил това. Нали? И за това няма нужда да такова. Няма нужда да го обсъждаме. Но е силно. Елепа по това силно време. Да. Силно е обаче като послание. Разбираш, това е послание, което остана силно през 30 години. Силно е, не съм много сигурен дали работи в каквато и да било посока това послание, защото човек по един или по друг начин много бързо се научава, че нищо не мога да изкопчи по този начин. Е, добре, твоите трейди кифли не са ли примерно момичета, които не, аз тренди кифли имам предвид мъже, които рапират. Да. Добре. Аз нямам предвид момичета специално. А няма ли такива кифли, които, нали, примерно, биха могли да се разпознаят тук? Със сигурност в момента има такива, които могат да се разпознаят. И даже на някои от тях, да, за жалост, Злата и Мори се наистина да ги тупат техните мъже, те да си седат при тях, което е част от тяхната зла. Орис, и, нали, е тъжно, но не. Но това е, пак, това е нещо, от което човек, нали, трябва да може да те подбутнат отвън, но ти ако не излезеш сам, нали, няма излизане. Да. Това е проблем с домашното насилие. Вече тръгнахме, да, стана много. Точно така. Да. То проблем, в смисъл, пак така, една песен не мога да ме накара толкова много да й повярвам, че този човек наистина го прави това, че не мога да го взема толкова насериозно. И другото е, не мога да повярвам, че някой е слушал някога Гумени глави и бил такъв: добре, брат, окей, та песен, го, да, та песен, да, та песен ме надъха, Саш отида и на тая моята любимата Марчето, Саш ще разбия зъбите, защото не ще да ме целуне. А знаеш ли, според мен тези песни нямат такъв мотивиращ ефект, по-скоро те са сублимация. Направо като го изпе, аз едно съм го направил. Тоест, това точно, което и ти каза. Супер, важно е да се случи във въображението. Именно. На практика да си го излея сега и след това отивам да търся нови подвиги. И хората, които слушат, минават през същия процес. Да. Те са такива:
Все едно заплашихме пичките и те се държат малко по... се земно, да, с нас. Точно. Това е някаква виртуална терапия. Сега можеш да се потопиш някакъв дигитален свят и да го направиш, да речем, примерно. Тогава просто като го изпееш и сега е така, да, всъщност няма разлика. Ама ето, има го другото, че и това е много голям въпрос вече. Рапа е такъв, много е надфърлил в това отношение шоу-бизнеса. Ти ако говориш за някакви улични гангстерски неща, ти трябва да ги живееш, човече. Автентично. Да. И знаете, предполагам, има хора, които наистина просто колкото си може, ти вече наистина не знаеш къде нещата са режисирани, къде са подготвени, къде са допълнени просто, нали, за да изглежда по-грандиозно, мафиозо. И къде е наистина само някаква преструвка. И всъщност, ако е преструвка, много бързо вече се разбира, много по-лесно е да се разбере. Ето, примерно, имаш един много популярен 6ix9ine. Той е някаква страшната, разбираш. Такеши. Страшния бум около него, някакви тежки хитове. И той е такъв, бате, дето, той се седи си коя си банда, нали, за Блът си, нали, Трейлей, никой не му пука в момента, който гледа този подкаст, не му пука за бандите в Нью Йорк, но, нали, той е седено с тях, панел го отвличат, погубият на улицата, понявам си какво си път, трябва да го вкарва в затвора, защото е свързан с еди си какво си, пък той почва да ги пее някакви хора отвътре, за да си намали присъдата и за да го пуснат накрая и за да продължи да си прави музичка, и той излиза и е такъв, а това да си доносник или специално в тия гангстерските ръкави на рапа, защото, нали, как ви казах, има рапъри, които рапират за котките си, има рапъри, които рапират за ще упрат това лузи в майка ти и докато не свърши пълнителя, братка, така че идва и с кинтите ми, защото ще ти чупа краката, тип нещо. И вече наистина е така, са повторяли някакви хлапета да се филмират в това, да влизат още по-надълбоко, а в края на деня, като видят интервюта на техните любими артисти, тия хора, естествено, те са такива. Да, аз много обичах така музика, още като дете. Ами да, сега, примерно, дъщеря ми е на 5 години, купих и пони за такова. В смисъл, те са ни нормални пичове в края на деня. Да, форма на терапия. И те са ни нормални пичове, защото всъщност тази музика, която, нали, бере Кедверси, те сега са излязли от това нещо. Обаче тази музика, в която те разказват нещата, все едно са тук и сега, тя продължава да ги храни. А тия неща не са тук и сега. Не са. Те са нещо минало, те са нещо, което... Ако изобщо е минало. Най-много може, да, най-много може да говориш за това, че още имаш тия връзки. Ами то е много трудно. Ти не можеш да си... Според мен е много трудно ти наистина да си някой, който върти сделки с кокаин и едновременно с това да си... Да си признаеш песента. Да, си, да, първо ти да доносничиш върху себе си и да си там с договор с Sony. Просто нещо, брат, просто да. не стават тия неща по този начин. Може да имаш договор за доставка на кокаин на Sony. Това е много възможно да се случи в бъдещето. Аз като гледам на къде отидат нещата, но това най-вероятно ще след като легализират кокаина и тогава ще спре да бъде интересно. Просто ще, да, всички са така. Просто ще си един бакалин, да, който е тук още 200 грам кокаина. Стане. Жуто, не, 200 грам кокаин, едно мляко, брат. И... И едно сирини. И ние дебърцини, полегнали. Дебърцини задължително, да, моля ви се, без дебърцини. В смисъл, яйцата с какво ще ги даде? Мляко, яйца, дебърцини. Точно това мислихме да ни е една от темите, когато спланирахме разговора с тебе, се чудихме дали да не фанем нещо конкретно. И една от темите беше свързана с легализирането. Айде да не тръгваме чак с кокаина, ама с такива по-таки нормални растения, нали, които се използват като марихуаната, имам предвид, като средство, да, за медицински цели, това исках да кажа, така, и то, нали, леки и така. Но мисля, че това е една отделна тема, която няма да е, не по-добре да не я захващам, макар че определено Амнистия, която беше втората група, която аз слушах много едно време, пак да се върна аз към моята лична история, нали, но те много говориха за това и, честно казвам, аз през тях разбрах какво означава, нали, да си наркоман. Доста добре, доста автентично. Тяхната интерпретация и начинът, който го показваха, на мен ми въздействаше, аз никога не съм използвал такива вещества, нали,
Така, так. но въпросът е, че състоянието го бяха много добре описали. И аз даже това си говорихме и искам да, може би, да ти дам шанс да ни разкажеш малко повече за това, което ми сподели. Много се чуих къде изчезнаха Амнистия. Защото ако пуснеш в интернет те два албума, които бяха направили в средата на 90-те, всъщност като че ли изведнъж изчезват тези хора от Амнистия. Но ти малко преди да започнем ми каза, че тези хора продължават да бъдат част изобщо, от рапа. Да, да, познавате Ендо. Ендо част от групата DRS, която също доста време, да, тази група не е като тя нещо да изчезна. Тя най-вероятно, нали, пак ще се съберат нещо, ще правят заедно. Мисля, че Енчев... това вече не съм много сигурен. Мисля, че Енчев от Румънец и Енчев също е бил в Амнистия и Сенсей също е бил в Амнистия. Да. Facts unchecked. Да. Нали, не съм 100% сигурен. Мисля, че това да беше конфигурацията. Но, да... Подкаст. Това е група с хора, които до ден днешен от една или друга форма, нали, са познати и по-отделно с това от началото. И затова тази група, независимо колко хора я знаят, е една от, така, от големите, нали, от пионерите, така да се каже, да, на български хип-хоп, защото наистина това е в ония години, дето, боже, не знам как изобщо успяваш ти да стигнеш до запис, някой трябва да ти даде някаква касетка, как изобщо, точно така, как изобщо се тебя продуцира музика, разбираш, и с никакви средства. И как се разпространява, нали, което сега вече, нали, ни е много лесно на всички. Ето, това си имало някакъв специфичен чар, някаква конкретна естетика, нали, която си имало също. Страхотно е било, предполагам, ти да откриваш групи, които не си чувал, и те рапират на български език и ти ги откриваш, там са едни касети. И познавам хора, нали, които са колекционери в именно този смисъл, познавам естествено и хора, и по-скоро аз падам към вторите, които просто слушат тия касетки и се хилят колко неадекватни, нали? Да? За днес, да. Да, за днес особено, но... Има преди, че тогава не можеш да ги чуеш по телевизията, не можеш да ги намериш в интернет, в YouTube, така нататък. Това наистина беше... На мен имаше едно време, кой да ми пуска неща. Аз просто съм много гнусно лекенце от малък. Аз съм много претенциозен. Непълно те разбирам, между другото. Не мога да бъда впечатлен толкова лесно. Сега вече осъзнавам чара на някои от тия неща. Примерно, нали, Даниела и извинявай, скъпо. Мое естествено е нещо, което аз няма да пусна на сериозен. Това не мога да пусна на ЦС, да го слушам така вкъщи. Да го слушам вкъщи, докато моята приятелка се разхожда, нали, насам натам, нали, и ние двамата да си припяваме. Скъпо мое, извинявай, че те пребих от бъдми. Не. Със сигурност няма да стане. Но, нали, от друга страна, в някакъв контекст, в който хахо-хихи, нали, много такива неща могат да бъдат смешни. Както, нали, при Огън от любов ми е много смешна песен, нали, Болката от ляво ми е. В смисъл, има неща, които мен просто са ми смешни, окей, не искам, нали, да съдя. Но има неща просто, които чисто като ти разбираш каква е целта на артиста, който е записал, и ти не си впечатлен от изпълнението. Сори, артист, не си се справил. Следващия път по-добре. Да. Ами, момчета, ние, между другото, сега точно си погледнах телефона, ние мисля, че малко вече се вживяхме с времето. Супер ли сме? Ами, супер е дума. Супер е дума. Както и край е дума, нали? То, между другото, имахме няколко теми, където някакси не успяхме да заходим тук. Много благодаря, аз съжалявам. Но то ще кажеш, че заради това сме го направили епизода, нали? Това е идеят. Да, аз мисля, тук Стоян е за да цитира, нали, побой на жени, аз съм за, нали, естествено, просто да разкрасявам дивана. Да, точно така, ти да говориш, нали, имаме си разделение на длъжността, нали, това е 21 век. Лилян, че се чувстваш така. Красив ли? Да, винаги се чувства така, е гопства. Аз всеки ден го съжалявам, нали, това като обстоятелство, но е факт. Добре, хора, предлагам вече да отиваме към приключваме. Матю, беше ми драго. Мен беше драго. Също. Благодаря, че се включи. Благодаря ви. Много ми странно с този микрофон. Някак си ще го нагласия. И да се надяваме, че това, което успяхме днес да сътворим, ви е харесало. Малко така... Опитахме се да вкараме малко структура. Не знам дали си е проличало. Най-вероятно ще кажете в последствие. Следващия път повече. Точно така. Ако все пак ви е допаднал този формат и съответно може би искате отново да ни виждате и на камери, а не само в подкасти,
А можете съответно да им подкрепите в Patreon на patreon.com/raciobg. А също вследствие на subscription в Patreon имате достъп и до нашия Discord сервер. Вътре сме събрали една своеобразна такава мешавица от хора, теми, интереси и така нататък. Тоест някакво мини общество сме си направили, където си говорим интересни неща. Силно препоръчвам да се присъедините. И мисля, че е горе-долу това от нас. До следващия път!